Здравейте! Днес сме решили да си направим един експеримент. Доколко достъпна е градската среда във Варна? Намираме се пред един средностатистически блок във Варна, строен през 70-те години на миналия век, който се намира само на 5 минути пешеходно разстояние от морската градина на Варна. Решихме да експериментираме за колко време човек в инвалидна количка може да се придвижи от тук до крайградския парк. Здрасти! Здравей, Калина! Благодаря, че се съгласи да участваш в нашия експеримент за достъпна градска среда във Варна. Мисля, че е много важно да се знае колко е недостъпно. Тръгваме ли? Ох! Колко сложно е да се направи една платформа за инвалиди на такова стълбище? Обаче достъпна, защото ако е с този наклон, тя става недостъпна. И най-вероятно това изисква и съгласие на всички живеещи тук, а освен това няма да е евтино. Защото на много места съм виждала напълно неизползваеми платформи. Напълно. Тоест човек, който не може да стане от количката, на практика не може да излезе от блока. Абсолютно. Ох, че е по-ямно. Да, не искам да не тая. Леко да ни ти удари ръката. Че да не стане бяло. Двама инвалидите. Двама контузии. Назад. Само да изчакаме колите. Да, да. Да пробваме ли да се придвижим по тротуара? Както кажеш. Добре, ще отидем до тротуара. Добре. Не, то мисля, че... Е, тук още ще стане ясно, че... е невъзможно. За колко време обикновено стигаш от тук до морската градина? Може би 20 на минути. А защото от единия възможен подход има много дупки и неравности и коли, а от другия тротуарите са в ужасно състояние и има някои участъци по-приемливи, но по принцип е много сложно и няма и къде да пресека. И не е безопасно въобще. О, бих казала, че е много опасно. Аз съм супер притеснена. Не бива. Има и нормални хора, ще спрят. От тук, ако продължа, докъде ще стигнем? Ами до първото дърво. До първото дърво. Където евентуално трябва да слезем на пътя. Пътя е тесен. Затова по-добре да не минаваме от тук. Не, тук... На отсрещния тротуар, ако минем, също не е вариант. Има много изкъртени, изронени плочки. Тоест, връщаме се обратно и минаваме... По-добре да минем между колите в вътрешната част. Там също има неравности, но изчакваме, търсим места. А пробвала ли си да се придвижваш с общинските микробуси, които са специално закупени за да превозват трудноподвижни хора?
Първия ми опит беше неуспешен, защото аз нямах количка. Те ми казаха, че такава количка не могат да предоставят. Нямат. Отнеми много време, докато се здобия с нея, пък тя е, бих казала, не много качествена. Втория ми опит беше, като ми обясниха, че трябва предварително да обясня, доколкото знам, до Севастопол и да ме вземат обратно. Обаче, аз при моя режим на превръзки, лекарства заради диабета, хранене, не мога да бъда толкова точна и да кажа, елате в сряда в 13 часа. Няма как. Просто няма как. Не е каприз, а е невъзможност да се организира с тях. А в градския транспорт също не съм виждала много, значи, хора с инвалидни колички да се придвижват. Последния, аз съм виждала един единствен път, преди да бъда в това състояние. Човека просеше и беше една грозна гледка. Но сега с тези места за изваждане, за карти и билети, те бяха монтирани на местата за инвалиди. И заеха една част от пространството, което го изисква тази количка. Някои от автобусите имат платформи. Да. И ако на шофьора баба му е инвалид, знае за какво става дума, слиза, пътниците ругаят, че се бавят, поставят тази платформичка и се качваш. Два пъти съм правила това упражнение с голямата ми дъщеря, която много настояваше да го направим, за да се убедя, че мога. Обаче слизането се оказа много трудно, защото хората напират да се качат, а не беше час пик. Да. И никой не изчаква. И отнесох много ругатни, не много груби, умерено. И реших, че няма си го причинявам повече. Но в първия случай шофьора извади една платформа, качихме си, опитахме даже да си вземем билет, защото нямахме, обаче автомата, който ни пречеше, не искаше да приеме картата на дъщеря ми и пътувахме две спирки без билет. Гратис? Да. А по асансьорите, в подлезите, пътувала ли си? Разбира се, това беше най-голямата ми надежда. Никой да не го прави. Особено пък майки с колички, за да не си стресират децата или да го направят на Хелоуин. Ужасно е. Първо, най-близкия до мен асансьор. На спирка акациите? Да. Много дълго време не работеше. И имаше вид на изоставено съоръжение. Една приятелка също настоя да отидем. Извика го и той дойде. Влязохме вътре. Паяжини, смрад, тъмнота и стресиращо преживяване. Адски бавно се движи и сигурно така трябва. Но благодарих на Бога, че излязохме оттам, защото тя през цялото време натискаше копчето и се молеше да не останем между етажите, няма да го правя повече. Тези съоръжения имат нужда от поддръжка, указания за експлоатация и човешки вид. И може би е по-лесно да си направят рампи. Общината сега се похвали с 5 рампи на 5 културни институции, които е поставила. О, че хубаво! Аз опитах, понеже много, много харесвам концерти и изложби, опитах в градската галерия, но само като видях стълбите си отказах. Не знам как е в археологическия музей, не е изключено да имат някаква рампа. А тези 5 места, да, прочетах в интернет и много се зарадвах, но не ми е ясно, примерно на един от любимите ми музеи на Възраждането, има стълби и отвън, и от двата подхода.
има и вътре, и като стигна до първия етаж, оттам нататък има едни дървени стълби възрожденски, по които няма... Също уточнявам, че в тази информация ставаше дума, че като влезе човек с количка вътре, те ще предоставят филмче за експозициите по етажите. Ами, благодаря. Да, т.е. може само на първия или партерен етаж да стигнеш. Не ми върши работа. Да. Даже мисля, че е обидно. Тук прага е много висок и трябва да слезем на пътя. Няма друг вариант. Ще изчакаме малко. Давай. Мисля, че можеш. Обаче тук сега стана сложно. Да, от тук. Човека не ми да наминем. Да, е по тротуара. Че и там е сложно. Сега тук е висок, трябва назад някак. Да. Мале... Ти от тук минавала ли си? Не. Не. Винаги минавам по пътя. Не, няма да стане. Дай да се върнем да минем по пътя. Или... Добре, айде да опитам. Ще пробвам. Добре, много е високо. Тук хората как отиват в курортна поликлиника, как се предвижват? Ами... С полечка. Майки, с колички и... Това ти кажа. Обаче, дай отдолу, но тук няма да стане. Сега това ще забивам. Е, тук е имало зебра. Добре. Да проверим дали работи въпросният асансьор. Може да работи. Е, то беше преди. Тук имам и изненада. Ограничителна лента. Е, защо така? Какво ли ограничава? Най-вероятно асансьора. Защото няма какво друго. Може би това трябва да се ремонтира. Оле Боже, как е разбито. И как може такова нещо? Тая лента беше тук. Аз минах с Надежда, ходихме на лекар. Беше тук преди 2 седмици. И нещата бавно се случват. Но поне да се случват, но... Уви. И асансьора не работи, като гледаме на него има лента. Уви. Т.е. най-близкият ни вариант... Да отидем до Винса. Не, аз вече 2 пъти така съм правила. Отивам до Винса с някой приятел-доброволец. Пресичам тройно на светофара и там малко с гимнастика влизаме в градината, но днеска нямам сили за такова упражнение. А там асансьора работи ли? Мисля, че не. А по какъв начин сте? Знаеш ли, аз там като пресичам на светофара на Винса,
отгоре. Там няма да влизам в този асансьор никога, защото бях там с внука ми с количка и останахме между двете нива. И постояхме там. Тоест този асансьор е работил преди този на значи този акациите. Асансьор е работил за кратко. Много за кратко. Във вид, който аз на никого не мога да препоръчам като надежно и добро средство да се придвижи. Камо ли на инвалид, който ако остане вътре, не знам какво става. Тоест до тук нашия експеримент за достъпната градска среда във Варна приключва. Не успяхме да стигнем до най-близкият обществен парк от най-добрия квартал за живеене, квартал Чайка във Варна. Само 5 минути пешеходното разстояние от блока на Калина до морската градина. Ние го изминахме за около 20, но не можахме да слезем в градината. Уви!